За какво сме се събрали? Всъщност всички тук сме по един или друг начин част от IT индустрията. Бъркам ли нещо? Долу горе така, нали? Тук сме хора, които се занимават с програмиране, с веб дизайн, с мултимедийната част, с изработка на IT продукти, да ги наречем, IT услуги. И всички от нас не интересува къде искаме да учим да се развиваме. Моята задача сега е да ви дам някакви насоки, разбира се, декларирам, че те са персонални и т.н. И може да не паснат по вкуса на всички, на тема къде да учим, както и може би да направим дискусия. Имаме около час-два, така ли? Може да правим 3, максимум 3, добре. Така, и исках и друго да въпитам, колко от вас са решили къде ще учат? Една част, така. Колко от вас искат да ходят в чужбина? Имаме такива хора и тази тема ще дискутираме. Колко от вас не знаят какво ще правят? Добре, колко от вас няма да се занимават с IT този живот? Има и такива. Значи много микс. Много микс. И така, аз ще ви разкажа някаква мое наблюдение и неща, които съм гледал, тъй като аз съм преподавал на много места, в 3 университета, взимал съм там всичките степи, докторски степени, доцентски степени и цялата тая, помия да я нарека, образователна. Познавам страшно много хора, много често идват при мене хора да учат, които са учили на други места, както и хора, които учат в чужбина, вземат самолетчета, се вземат изпитите в софтуни, защото нещо не намират. А също и наобратно, понякога наши студенти отидат в чужбина. Така че има много доста такива неща. И така, циганката, ето, ма хваля, ще умря и сега трябва само да се похваля. Абе, занимавал съм се от много години с програмиране, това съм тръгнал по олимпиадия да ходя по конкурси, състезания и така нататък. И там бях стигнал до националния отбор, до международни изяви и така нататък. И в един момент намерих призванието си и то да преподавам, да обучавам хората, да им дам по някакъв начин професия, работа и такива неща. Всичко, което ще ви разкажа, е лично мнение, така че ако искате, вярвайте, ако искате, не е нужно. И сега всъщност завършвам училище, на къде мога да поема, ще пообсъдим разни неща, прямо учене, работа, само учене, само работа, пиянство, въобще какви са ни варианти и какво може да направим. Така си изберем университет, може би България срещу чужбина, плюсове, минуси. Разни неща, като кои са добрите университети в България, като тук фокуса ми е върху IT. Аз нямам експертиза да ви разкажа кои са добрите университети в сферата медицината. Не питайте мен, не питайте някой друг. IT смея да кажа, че ги познавам, мога да имам мнение за всички. Естествено, това е мнение. Нали? С едно питате един монтьор, коя е по-хубава. Той има мнение. Окей, може друг монтьор да ви каже, че Варбург е по-хубав от BMW. Нали? Може друг да ви каже, че Тойотата е най-хубавата кола. Тия неща са спорни. Цялата тая тема, нали, кой университет е по-добър, е спорна. Така че аз ви предлагам да фокусираме в дискусията по-скоро не на това, кой е по университет номер едно, а как да се развиваме, когато искаме да напреднем в IT-то. Я да питам нещо, колко от вас си представят след няколко години да работят в IT сектора? Голямата част. Колко от вас си представят да работят като студенти, докато учат, да ги смесват? Голямата част. Да, значи при вас може би е интересен въпрос как да се развивам като студент, защото явно ще учим и ще бачкаме едно време, нали? И аз така съм правил. Аз започнах да работя като ученик в 9-ти клас ми беше първата заплата и не бях точно трудов договор, но първите пари, които изкарах с бачкане, бяха в 9-ти клас, после работих и в 10-ти, в 11-ти, в 10-ти клас хорех преди обяд на работа, след обяд на училище, после нещо стана, сменихме както да е. Въпросът е, че това е възможно и все по-нормално и все по-типично. Дори един студент, ако завърши училище, завърши университет и не е работил, всички го гледат и викат, какъв ти е дефекта на теб? Нали? Какво не е наред, че не си работил? Нали? С такива неща иска да си говорим. И така, завършвам училище, имам интерес към IT. Тук мисля, че всички в залата сме
долу-горе такъв контингент, на къде да поемам. Може да съм състезател, може все пак ви сте начетени ученици, ви сте хора, които сте дошли доброволно, без пръчката да учите нещо, нали, да се развивате. И при вас стоят разни неща. Преди да поема, някой казва, о, без приема или спича мазел в университета Хикс, отивам там. Аз така влязвам в Софийския университет, без приемен изпит, беше много готино. Между другото, аз имах избор за чужбина, можеше да ходя в някои от големите. Се пробвам в МНТ и подобни, аз не се пробвах. Еми да, имах 4 медала от олимпиади. Да ви кажа, в МНТ ги ценят от международния предвид. Може би щяха да ме вземат, но аз избрах да оставам в България по някакви си мои причини. Исках да... Тук повече ми харесваше, смятах, че има какво да се развивам тук. Така. Може би имам някакви амбиции за чужбина, може би искам да бачкам. Въпросът е учене срещу бачкане, учене съвместно с бачкане, учене заради дипломата или учене заради ученето. Всички тия въпроси искам да им обърна внимание, а пък ви може да намерите свой път, защото на всеки път е различен, защото ви искате различни неща, ви имате различни, дарености. Някои хора без да учат са си умни, други хора, нали, трябва да положат много усилия, за да стигнат същото ниво. Някои имат математическо мислене, логическо и отръки им идва програмиране, да кажем, технологии. Други нямат. Те са родени за да гледат деца или да правят салата. И при тях се получава по-трудно. И така, какво искам от живота е един въпрос, над който може да помислите. Искам да бачкам. Искам да уча и да бачкам едновременно. С това май много хора дигнаха ръка. Искам да правя наука или искам да правя някакви извънземни неща от сорта на нанотехнологии, или искам да летя в космоса, или искам да уча в чужбина. Ако уча в чужбина, от къв зор? Защото много хора искат да уча в чужбина, ама не знаят защо. Просто са чували, че там е по-яко, а пък никога не са били там. И отиват в Холандия в един долнопробен третокласен университет, пушат трева по цял ден и викат, ех, какво хубаво си загубих времето. Така че ако искаме да работим, може би е добра идея да намерим подходящ университет, който ще даде възможност да работим. Пример за такива са, да кажем, FMI, да кажем софтуни, да кажем някакви други, които ще ви дадат възможност да работите и междувременно ще може да си изкарате някаква диплома. Аз не съм фен на дипломите, обаче да ви кажа, имам 4. 4! Бакалавърска, магистърска, докторска и доцентска. Браво! Те са ми служили само за следното. За да кандидатстваш магистратура, ти искат бакалавърската диплома. За следващото ти искат магистърската. И така, не знам до къде ще стигна. Не ми трябва. За последното ме назориха на сила. Съвсем честно се признавам. Няма желание, но както е. Да, ако искате да бачкате, моя съвет е изкарайте си и дипломата паралелно. Защо? Защото от света е шиван. Може някой ден да ви отрежат за това, че нямате диплома. Е така, защото кандидатствате за някаква работа, където е имало формално изискване. Да, знам, че Google не имат без диплома. Знам, че има фирми, където дипломата е проблем. Тоест казват, теб какво ти е, че не си работил, а си учил, нали? Но да не бъдем крайни. Защо може да се завърши работа? Защото е прекалено дипломата. Защото е прекалено лесно. Аз в първи курс ходих само на изпити. В Софийския университет, в МИ. Ходих само на изпити. По математиките успя да намеря начин да ги взема лесно. Сигурно сте чували, има техники за изкарване на хуй оценки. Не. Правиш си пиштовчето. Нали класацията си? Така. Не е минало. То е прекалено лесно. Нека да минем, аз на всички тия неща имам още слайдове и ще ви разкажа. България или чужбина? Сега, всички сме чували, че едва ли не в България образованието не е добро. Цяло, пък и ти образованието хич не било добро. И аз съм на някакво подобно мнение. Но аз имам и още едно мнение, че в чужбина образованието също не е добро. Много хора си викат, край, щом е чужбина, значи е супер. Щом е Англия и струва 200 000, значи е супер. Това не е вярно, хора, това не е вярно. Защото хора, които учат в Англия и в Дания, идват при мене да учат за професия и работа. С дипломата от Дания, от Ирландия,
от не знам си къде, от Шотландия, където нали, има там две-три държави, където било безплатно образованието, например Холандия, и всички се мятат, о, сега ще ходим в Холандия, малко трябва. Нали, или в Дания. Да. И получават една кръгла нула. Това е все едно да отидете в филиала в Павликени на Търновския университет да учите информатика. Има и в Шотландия има такива села. И в Шотландия има такива университети. Това, че е чужбина, не означава, че е добре. Не казвам, че в чужбина не съществуват по-добри университети от нашите. Има. Харвард и MIT са по-добри от Софийски. И са по-добри от софтуни. Хубаво. Въпросът е, че чужбина не означава качество. Чужбина означава качество тогава, когато е топ университет. Просто и там макалпави, бе. Това е положението. Трябва да се зададете въпроса, аз защо искам да отива в чужбина? Защото някои казват, е, в чужбина е готвен. Де знаеш, бил ли си там? Кой е бил там? Познаваш ли поне трима човека, които са били там и си им видял пътя в живота? После, там реализацията е по-добра. Чакайте, вие сте в IT сектора. Някой от вас смята ли, че няма да се реализира? Да му дадем антидепресанти или нещо? Как така няма се реализираш? За всеки един човек от вас има по 15 свободни, по 50 работни позиции. Съотношението на хората към работата е така, че за всяка позиция има 20 фирми. Това е брутален недостиг в целия свят. В Европа се търсят 1 милион IT специалиста. Сега, естествено, трябва да го можете. Нали? Но работа има колкото си искаш. Освен това, ние сме в Европейския съюз. Хиляди работят от България за канадски заплати или американски заплати. Не е ли по-добре да вземаш заплата като за Канада и да я харчиш в държава със стандарт като за България? Аз лично това съм го правил години наред и да ви кажа добре, бе. Да, може да си позволя много повече неща от средностатистическия там, да знам, програмист в... От средностатистическия българин, да кажем. Така че, живота в България за софтуерните специалисти е много по-добър от традиционния. Мога да уверя, защото ти познавам хиляди, наистина хиляди, не стотици. Само през софтуни са минали над 10 000 човека, преди това в Телерик академията колко са минали, а преди това съм имал предни фирми за обучение, преди това съм работил в 2-3 софтуерни фирми, като ученик пишех софтуер и хората, които ходяхме по олимпиади в момента са или технически директори някъде, или имат собствена фирма, или са в Google и Microsoft, или нещо такова. Общо взето, говоря за по-силничките, но хората от олимпиадите просто са 10 години напред с развитието, защото са почнали не в трети курс да учат програмиране, а в 8-ми клас, или в 6-ти, или в 4-ти, както аз. Та, за някои професии трябва да отидете в чужбина. Прямо музикант, какво ще правиш тук? Свириш на цигулка. Какво ще правиш в България, човек? Махай се. Или теоретичен физик. Какво ще правиш в България? Режисър. Ще стоиш гладен, изчезвай. Отивай се търси пътя. Но за програмист не е така. Един програмист в чужбина не живее непременно по-добре от България. Ще дам един пример. Преди време се обадих от Microsoft, ама истински, не българския. И казаха, искаме те на интервю. Викам, не, разкарайте се. И така 2-3 пъти. И накрая викам, добре. Не, това не са бази. Викам, това се случва по имейл. Има едни хора, които се наричат рекрутери. Това са хора, които взимат комисионна, ако те назначат в Microsoft. И те ме бяха прецелили, че явно по някакви критерии според тях може да пасна. И те гледат на мене като на едни 5000 долара комисионно, примерно. Така че мога ви кажа, че идват и са молят, и това съвсем не е лъжа. Не защото аз съм много добър, а защото просто съм ме набелязали, че може би ще пасна. Мога да кажа, мела, от днеска получих 3 обяви за работа. Без да съм ги. Е така, спам. Не бяха от Microsoft. Както е, дойдоха от Microsoft и аз викам, добре, ще отида на интервю. Минах телефонното интервю, поканиха ме в Дъблин. Отидох в Дъблин, платиха ми хотела, там всичко път, каквото и ще да е, и се явих на интервюто. Интервюто беше в някакви стаички, минаваш първата стаичка, ако преминеш успешно, минаваш втората и така, всяка стаичка има екип с един или двама интервюиращи, те са програмисти от компанията, и да кара да пишеш нещо. Примерно, да, ти е на задача, ти я пишеш на една дъска,
примерно алгоритмични задачи, и те типични задачи, те викат тази прекрасна спрайса направи половината, какво липсва, нали? И трябва да се сетиш, че липсват тестовете, примерно. И някакви такива неща, т.е. проверяват както е. И тогава ми предложиха позиция програм менеджер, което ще рече нещо като ръководител на екипа. Да отговарям там за развитието на едно направление, един продукт. Щеш да е някакъв нещо в Microsoft Office. Беше. И заплатата, която ми предложиха, беше 59 000 евро. Което за Ирландия е направо, не мога ви как, нищо не. Да, точно така. В Ирландия имаш данъци, не знам колко са, не по-малко от 40%. Така, 59 на 12, това е за 5. Като ги сметнеш 60%, които ти остават, като си платиш данъците, колко остават? 3000 евро. Така, апартамент такъв, къвто имам на София, нали, който съм си окупил с програмистки заплати, там струва 1500 евро на месец. И какво остава? 1500 евро ми остават аз да живея там. Част България взема повече пари. И пак да кажа, не го мерете само като пари, но ви в чужбина, в елитна фирма като Microsoft, на менеджерска позиция като програм менеджер, хората взимат по-малко пари, отколкото аз в София. Всъщност. Тук говорим не за заплата. Заплата там бруто е по-голяма. Говорим за стандарт на живота. Тия пари не, че ги вземеш чужбина, колко може си купиш тук и колко може си купиш там. Защото аз тук мога карам прилична кола, мога като ми се счупи колата да си извикам човек, който да дойде при мене, да ми я вземе, да ми даде резервна кола, за да си карам, да ми я върни, да не ми пилее времето. Мога за децата да си поръчам детегледачка, която работи за 5 лева на час, а в Англия за 40 евро, примерно, или нещо от сорта. Нали, не знам колко е, но не е 5 лева на час. Не. 25 евро на час, значи 50 лева на час. И всъщност, само ще ви кажа в Дъблин колко ми струваше вечера в хотела. Айде, предположете. 80 евро. 80 евро беше вечерата. Те, че когато се замислите за чужбина, аз би ви препоръчал така. Ако ви сте някакъв човек, който е заварчик, може чужбина да е добра идея. Или сте някой бояджия, нещо, което тук в България не са ценили музикант, да кажем, физик. Супер. Ако отидете в чужбина заради пари, не е добра идея. Естествено, затова я питам, ако ще ходите в чужбина, това е причината. Причини има много. Аз мога да искам да избягам от родителите. Естествено, че в чужбина е по-добре, отколкото деда в Русе. Защото в Русе мога да дойдат. Мога да ми се обадят. Мога да турмозат. В чужбина мога да се сменя телефона и чао. Кой му отговоря на скайпа, отговоря. Нали? Дай Боже на всеки родители да са готини и да нямат такива случаи, но познавам и такива хора. Може да отида там, защото искам да науча повече. Тогава трябва да задавам въпроса. Там, където отивам, хубав университет ли или трето от дивизионния Каспичански факултет на Павликенския вуз? Има и такива. После, ако отида да бачкам там, аз отивам там да бачкам в една гаражна фирма или отивам да работя в Microsoft, в централата, в Redman, където пишат Windows 17. Аз мога да пиша Windows 17 за по-ниска заплата, отколкото ще работя в България. Това да е достатъчно причина съм там. Защото ако съм работил в Microsoft, в Redman, след това аз мога да работя където си искам, повярвайте. Само ще си го покажа в CV-то история и две препоръки от работодателя, че съм работил в Microsoft и където искам, там ще работя. Факт. И всъщност големите заплати по чужбина ги дават стартап компаниите, не IBM, не Microsoft. Дават ги тия фирмички, където искат бързо да направят нещо яко. Наричат се стартап предприемачите. Както и да е. Така че ученето в България има предимства, ученето в чужбина има предимства и недостатъци. Ученето в България има предимствата, че си оставаш в твоята среда. Ако влезеш в IT, можеш да работиш още от първи курс, което чужбина няма да ти се отдаде. В повечето места различно. Но в сериозните университети има дисциплина и няма да можеш да работите. Просто няма да имате време. Няма да оставя. Както ако отидете в Американския университет в Благоевград, абе те там няма време да се напият. Брат ми учеше в Бъркли. Завърши Бъркли, докторантура и т.н. В Бъркли той ми каза, че няма време да пие на ракия. Няма време. И там всъщност
Те приемат всички широко на входа и завършват 3% или 5%. Що? Еми, защото просто има скраен срок и който не смогни, чао. Отпадаш. Не е насякъде така. Така е в топ местата. В България има предимства много, нали? Примерно може да влезеш без изпит. Или може да влезеш от стипендия. Може да влезеш от това, че си бил шампион по олимпиада. Може да влезеш с изпит по програмиране в някои университети. Може да работиш още в първи курс и да се развиваш. Защото той, който не работи, аз продължавам да си мисля какво ти има, че не работиш. Тоест, ти не си мотивиран, мързелив ли си, нямаш акъл ли, какво ти има, че ти си втори курс вече или трети и не работиш. Аз сериозно го задавам това. И ако ми дойде на интервю за работа човек, който до четвърти курс не е работил, аз го питам какъв ти е случая. И какво не му е наред. В много фирми изобщо не интервюират хора, които са завършили и не са работили като студенти. Що? Ами, защото в България, за да се научиш да работиш, трябва да работиш. Няма практика в университетите, това е проблем. Няма практика, просто там някакъв от проект, където е истински да направиш нещо. Ето ви тук правите нещо реално, нали? Да, да. В училище така ли е? Не. Еми и в университета не е така. Ето накратко да ви докажа. И в университета не е така. Там ще излезе преподавател, ще докаже ни теореми, ще изпише една дъска формули, ще каже, айди. И виж къде ти, а как се програмира? Там програмират, ви научете фундамента, формулите, после ще програмирате. Това е истината. Недостатъците е, че нивото при нас е по-слабо от топ университетите. Знаете ли защо? По няколко причини. Топ университетите, говоря по света, примерно топ 20, те там имат 50, 100, 200 кандидата за едно място. Само си представете да сте един от 200-та, които са събили за тая позиция. Тоест, все едно, вие тук как сте 70 човека, 40 сте, значи никой не влиза от вас. Сори. Статистически. Ако бяхте два пъти повече, може би някой един. Ако се скъса, нали, задника да учи, един най-добрия ще го изберат. Разбирате ли за какво ниво става дума? И когато вие попаднете в тая среда с свръх умни, амбициозни, можещи, способни, учещи, осъзнати хора, ви дръпвате. После, какво става като завършиш при Охарва? Еми, единия отива да работи при баща си в, примерно в Арабските емирства, обадиш му са пуснати проекти, примерно. Другия отиде, това не са случайни хора, това са хора, които са подбрани. И това е предимството, което го няма на други места. Едното е средата. Вие попадете сред умни хора. Второто е, че там все пак имат по-голям бюджет, имат по-свестни преподаватели. Факт. В повечето университети, ако един преподавател не е добър, го гонят. Както и при нас. В софтуни, аз имам анкета след всеки курс и студентите казват, той преподавател обучава ли добре, добър ли, обяснява ли добре, държа ли вниманието, научил ли ги и т.н. Ако резултата е много зле, преподавател си тръгва. Ако резултата е на средно ниво, окей, запазваме го. Ако резултата е много добър, отличен, студентите са възхитени, казват, ело, това е човека, аз му давам бонус. И всъщност, половината му заплата е фиксирана и другата половина е от оценката на студентите. Така е в цивилизования свят. Е в Софийския университет, не е така. Софийския университет, ако има бездарен преподавател, ще се преподава, докато се пенсионира. Не можеш да го махнеш, точка. Имали сме такива случаи, имали сме опити и т.н. Ученето в чужбина, ако оцелиш топ университет, браво. Но трябва да имаш силата да го изкараш. Не е лесно. Първо, те са много скъпи. Примерно в UK един университет струва примерно 200 000 на година. 200 000 лири на година, примерно. 100. Това е безумна сума за България. Ако там не сте на стипендия, значи почти невъзможно да отидете. Трябва да сте син или на някой мафиот, или на някой наистина преуспял бизнесмен. Ти си син на мафиота? Да, защо дигаш ръка, кажи. Точно това последното, че ние направихме правителството там, че образованието е вече по 9000 паунда, което пак не е. Верно ли? Да, 9000 паунда е друго. На година? На година, да, на година, да. Само образованието 3000 паунда. Ай, са 30 000 лена. Браво!
И това за места като Кембридж, бе. Точно да. Кембридж от навсякъде. Може да учиш в село в Англия, в Кембридж, как може? Еми, отиди на село, ще вземат по-лесно. да, наистина, аз бих отишъл в Кембридж, но не бих отишъл в кой да е английски университет. Абе, не бих отишъл в Кембридж, ама аз съм си друг случай. Кариерното развитие е много готино. Примерно, ако отидете в MIT, Масачузетския технологичен институт, той се води за номер едно IT сектора, университет в света, и то последните години се си държи топ позицията. Ти отиваш и отляво сградата на IBM, от друга страна на Microsoft. Оттам те са редят на опашка тия фирми да ла найма. Ако ви учите там, гарантирано ще работите в хубава фирма, която може да е хубав стимул. Примерно имах един колега, който завърши заедно с мене училище, имаше медали по олимпиади, точно както мен, отиде в MIT и в първи курс му предложиха стаж в NVIDIA да работи по новите видеокарти. Примерно. Във втори курс отиде пак, в трети курс отиде пак, предложиха му работа и той каза, няма да отида при вас, отивам в стартап. Защото имаше още 3-6 предложения. Това е абсолютно нормално, само че той човек, нали, беше сред 8-те човека в разширение национален отбор, имаше медали от олимпиади и затова го взеха. Това не е достатъчно, но обикновено е голям плюс. Сега, в чужбина има дисциплина, особено в топ университетите, и тя не е точно шатабия с пръчката, влизай ми в часа, ами тя е много по-просто направена. Имаш срок, имаш това домашно, имаш това. Домашните са много, ученето е здраво, и просто ако нямаш дисциплина, ти не се справиш, се тръгваш. Просто скъсват на изпит, ти чао. Не можеш да продължиш. Ако учиш на стипендия, отнемат ти стипендията. Какво ще правиш? Ще извариш 200 000 от джоба си. Ай, стана ясно, че в Англия май е по-малко. Ако искате научна работа, отидете в чужбина. Сори, ще ме извиняват колегите от Банги, там и от другите места, ама това е моето мнение. България, науката е слаба. Нищо няма, по-слаба е от топ места. Може, сега някои смятат, че в чужбина IT-то е добре. Това не е вярно. Аз съм ходил лично в Техническия университет на Мюнхен, който се води един от най-добрите в Германия въобще в технологичните неща. И мога ви кажа, че там хората си четяха книжки за PHP, защото искаха да почнат работа. Тоест, там няма да научат да работите. Което е странно. Там е много добре, ако искаш да занимаваш с енергетика, защото Siemens е част от университета и соларните панели ги правят част от тях вътре, нали? И ще бутнеш неща, които ги има. Ако искаш да си в автомобилната индустрия, там е мястото и отиди. Но IT-индустрията на немците ще ме извиняват, обаче е слаба. Щом вземат стажанти от софтуни немските фирми, ми що не вземат от Мюнхен? Вземат от нас стажанти. Пратихме няколко човека в Германия, примерно. Та, другото за чужбина е, че живота може да не ви хареса. Чисто като социални неща. Отиваш, някакви хора те гледат лошо, някакви... Отиваш прямо в Ирландия. И то там, там е мрачно, все едно е на свечеряване целият ден. Постоянно вали дъжд със синен вятър. То е безумно, аз там не мога да живея. Не знам колко пари трябва да ми дадат, за да се жертвам аз да живея там. Отиваш и ти си в някакъв квартал, работа ти в някакъв бизнес парк, ти нямаш кола, как ще отидеш там, не знам. Има някакво метро, което е на... ще вървиш половин час, да стигнеш до метрото и що не си оставя в България, си има кола. Не мога да си обясня защо някои хора отиват в чужбина само защото са чули, че е хубаво. Не винаги е хубаво. Може и да е хубаво. Но България е един програмист, живее по-добре отколкото в чужбина, това е моето мнение. Винаги ще намерим изключения. Винаги ще намерим един, който се е предсакал тук и работи за без пари. Винаги ще има един, който там се е намерил най-яката работа и прави на Google новите алгоритми за търсене. Нали? Е, Дария, ама той човек е уникален. Не са всички така. И в някои държави е брутално скъп. Не знам дали сте ходили в Норвегия, примерно. Там аз пих една бира за 18 лева. Примерно. Защото отидохме на страни, не в център на града, и то в един провинциален град, Тронтхайм се казва. Примерно. Брутално скъпо е. В
Ирландия, една вечера в хотел струваше 80 евро. Вярно, не всеки ден вечераш в хотел. Ама въпреки това, аз тук ям на ресторант, е така, безобразно, сега си поръчах какво си харесах от менюто. И никога не съм се замислял дали ще имам пари да го платя. В чужбина не е така. В чужбина, ако си поръчаш какво ти харесва, и ще изкарат 260 евро сметка и ще кажеш какво става тук. Ще трябва да си продавам колата, си платя сметката. Или някакви безумия. Сега, естествено, не всичко е пари. Ако човек ходи с нежелание на работа, парите ли ще са му ходи? Ще го зарадват. Я си представете да работите като чистачка за 2000 лева. Аз не бих го правил. Аз бих работил програми за 500 лева, но не чистачка за 2. Но това съм аз. Някои хора мислят по друг начин. Така че, помислете си и за това. Пак да ви кажа, чужбина има смисъл, ако са топ университети. Това е мое мнение. Естествено, може да не сте съгласни. На базата на хора, които са ходили там, връщали са се, говорили сме си, идвали са при мен да учат, да доучават и така нататък. Общо взето, имаме доста студенти, които намолят да им направим изпитите на куп, да могат да си вземат самолета от Англия, да си дойдат в софтуерния университет за изпитите, да си ги вземат и да се върнат там да си учат готиното UK-ско, английско, шотландско и т.н. образование. Така че там има някакви плюсове. Примерно, отиваш в Дъблин да учиш някакъв университет и влизаш в една лаборатория, която за 2 милиона техника. Е, това го нямаме в София. Примерно, лаборатория по юзабилити, дето влизаш, слагаш едни очила и ти казва къде гледаш в монитора, къде гледаш най-често, показваш един уебсайт и ти анализира погледа. Примерно. Това е технология, която аз в България не съм виждал. Може да я докараме, да. Просто ви казвам, че има и плюсове и минуси. Аз лично не смятам, че един програмист, който иска да прави уеб приложение с база данни, трябва да ходи в Англия. Просто си губи времето. Техничаните идват тук. Да, факт. И така, няколко думи за българските университети. Нали имаш хора, ето към тук са насочили? Да. Супер. Няколко коментари, това да кажа, това са мои коментари. Те са изградени на базата на това, което аз съм срещал. В три от тия университети съм работил. В Софийския университет, в Техническия университет и в Нов български. Преподавал съм в тия университети. Имам директно наблюдение от първа ръка. Имал съм стотици студенти, всеко едно от тях. Изпитвал съм ги, писал съм оценки, говорил съм си, видял съм какво знаят, видял съм какво не знаят. От другите университети наблюденията са ми косвени. Тоест, идвали са студенти от там, съм ги наемал на работа, да кажем. В момента фирмата на НРК ми е 20 човека. Преди това съм имал фирми по-големи, по 30 и по повече. Работил съм в големи компании, като примерно Телерик са води от големите. Не? По над 500 души фирма. И имам поглед. На тая база ми е статистиката. Може и да е грешна, може и да не ви хареса. Сега някой забури, ще мина бързичко. Някой се мисля, сега като отива в университет, ще стана програмист. Да, сега ходя, нали? Там като отида леле, там ще са башмастерите, даскалите сигурно ще са супер. Да. Ако отидете в Кембридж, може би ще така. Софийския университет не е така, нито в Пловдивския, нито почти никъде няма да е така. Общо взето в университета ще ви набудат теоретични знания, теореми. В Техническия университет София ще учите за якостта на цимента, специалност, нали, компютърни системи и технологии, учат колко е як цимента, как като се намали температурата, но се поврежда там свойствата и т.н. Ще правите чертежи, айде ще запоявате все пак компютърни системи, има нещо общо, ще учите химия и такива неща. Защо ще учите химия? Ами много просто. Преподавател по химия е професор. Той е човекът, който взема решения. Той ще гласува ли да махнат химията от вашия учебен план? Не. Той трябва... Значи, хората, които трябва да реформират тази учебна програма, са хората, които трябва да си отидат. Е, няма да стане. Не може да стане. Значи, за да може да махнат химията от учебния план на програмистите в Техническия университет, химика трябва да каже да. Ето това е ситуацията. И няма да се оправи това нещо. Няма да те подготвят за работа. Аз правих едно изследване и питах няколко стотин студента
И въобще млади хора, каква според тях би трябвало, забравете какво е, какво би трябвало да е причината да има университети и каква би трябвало да е вашата цел, записвайки се за университет. Айде да го направим и тук и това изследване. Какво би трябвало да прави университет? В смисъл, това е целта. Уча, завършвам училище с някаква цел, нали? Отивам в университета с някаква цел. Каква е тази цел, според вас? Да мога да се докажеш. Да мога да се докажа. Да мога да се усъвършенствам в специалността. Подготовка за работа, добре. Някакъв стаж, защото на работа не взимат без. Някакъв стаж, т.е. тук пак мога да кажа, че нещо в посока работа. Други. Ами да ви кажа, частта с работа е няма. 90% от университетите в България я няма. Сори. Това е положението. Би трябвало, според много хора, включително и тия, които правят законите, тия, които измислят университетите, тия, които измислят образователната система, тя би трябвало да подготви за работа в индустрията, за обществото, за живота след това. Да ти разви уменията и да подготви за работа, защото добре, окей, завършваме университета. Какво ще правим след това? Според вас. Когато завършите университета, какво ще правим? Вече сте на работа, нали? Значи, добре, ако сега нямаш знания за да започнеш работа и след университета трябва да работиш, какво трябва да се случи по средата? Трябва да се научиш. Е, как ще научиш? Значи университета би трябвало да те учи да работиш. Оставям го на вас този въпрос. Дали трябва да е така? Според мен трябва да е така. Истината е, че в университета не те учат да работиш. Да работиш. Сори да го кажа, тук има колеги студенти, могат да ми кажат, в Пловдивския университет учат ли ги да работите. Да, зависи. Добре. Зависи от много неща, защото да, вярно е, професорите, които водят лекциите по принцип са колкото, защото колкото и да е, те са учили в програмиране на Паскал и на Делфи. Mm-hmm. И имат някакви изградени стереотипи и нещо, което си мислят, че ние като учим сега, трябва да учим същото нещо. Обаче има и асистенти, като Вълчанко, примерно, всички го знаят. Който просто идва, за 2 часа ни разкатава играта и в общи линии ни дава съвсем нова перспектива. Така че ако има повече хора, които са така по-млади с по-свежи идеи в нормалните университети, може и да се получи нещо. И другото, което е, че специално в Пловдивски университет, ами и в Пловдив, имат практиката на най-добрите студенти да им позволят да водят упражнения срещу някакво заплащане на един курс по-надолу. Както си фиски. Да. Аз съм на ВИР, заради символичната сума от 2 лева на час. 100 лева на семестър. 100 лева на семестър, което са 3 месеца. Да, бе, да, ама ти го правиш да научиш колегите си. Аз го правя, за да ги науча нещо, защото обичам да правя това нещо. И го правя, защото искам да ги използвам, честно казвам. Защото от тях ще науча нещо. И след време, когато живота и здраве реша, че искам да се... Да не имаш хора, ще имаш контакти. Да имам хора, които ми имат доверие, които знаят, че са тръгнали от мен. Тоест, какво се случи, ако липсват младите хора, които са от индустрията, да водят, да ги наречем специализирани курсове, такива практики има в МИ Пловдив, в МИ на Софийския университет, такива практики има в някои частни университети в НАБУ. Останалите неща остават теоретичните знания. И всъщност може много лесно да се отговорите кои университети ще подготвят наистина за това, което изглежда за много от нас е важно за работа. Това са тия университети, където хора от индустрията преподават. И мога ви кажа някакъв пример в една индустрия, която не е нашата. В Медицинския университет в София хората, където преподават, излизат от операция, ходят да се видят пациентите. И след това влизат в час. И на другия ден го правят същото. Те работят с пациенти. А хората, които преподават в Технически университет София, голямата част от тях не са виждали софтуерна фирма през крив макарон. И не са писали продакшен код никога през живота си. И не са в час. С две думи. Така че изключения приятни може да намерите в някои частни учебни заведения. Това са прием софтуерните академии. Знаете ги, много са. Тинерик академията, примерно там, как България
софт акаунт, прагматик център, има още 40 евро. И сега софто ни е един университет, който пък е изцяло само от такива хора, практици. Ние сме в другата крайност. Ние не учим математика, ние не учим физика, ние учим само това, което ни трябва за работа, което за някой може да е минус. Нали? В смисъл зависи каква ти е целта. Ако искаш да ставаш учен, бягай далеко от софтуни. Ако искаш да ставаш програмист и искаш да научиш база данни, веб и обектно ориентирано и как се работи, алгоритми и съществените неща за софтуерната професия, в софтуни е добра. Добра възможност. Ако искаш да отидеш и да учиш баланс между математика, химия и някаква доза програмиране, отиди в някой по-традиционен университет, като Софийски. Ако искаш да загубят времето, отиди в техническия. Това си е мое лично мнение. И така, друга заблуда. Аз ако в университета съм отличник, значи на работа ще съм много добър. Истината е, че хората, които дропват университета и не го завършват, са най-добрите програмисти обикновено. Аз съм, не знам, аз сигурно и не съм и толкова добър програмист, аз го завърших до края, просто на мен беше страшно лесно. На мен беше толкова лесно, че аз учех предната нощ преди изпита и отивах и изкарвах над 5. И завърших с 5,90. Единия път учих за държавен изпит, учих повече от седмица, но това беше все пак държавен изпит. Целият материал от 4 години трябваше наведнъж. Но хората, които бяха отличници, почнаха в някакви посредствени фирми на посредствени позиции. Те, които ставаха технически директори на големи фирми или отидоха в Google, не мога ви кажа, че не бяха от отличници повечето. Или по-точно, не пречи да си отличник и да си добър, но не пречи да си двойка, че и си добър. Няма корелация. Няма засичане. Фирмите търсят можещи хора, които могат на практика. Тоест, те, които са правили нещо на живо. Хората, които ходят на олимпиади, за мен са много по-важни от хората, които имат висок успех. Защото на какво са ги учили там? Да доказват теореми, да... Те знам, на химия. Мен не ми трябва това нещо. Трябва да се научиш да мислиш, трябва да се научиш да бачкаш здраво, трябва да се научиш да правиш и неща извън университета. Това е много важно. Да участваш в конкурси, да си направиш собствен проект, да си направиш нещо, да си направиш портфолио. Как почваш работа? Е, замислете се. Какво да искат в кандидатствате за работа? Какво иска работодател? Иска CV, добре. Какво се пишеш в това CV? Къде си работил? Къде си работил? Добре, значи трябва да си работил, може би. Помага. Къде си учил? Така, ако не си работил, виж, много хора се заблуждават и си мислят, че какво си работил, трябва да е фирма. Не, какво си работил, ти може си работил без си работил фирма. Ти може си правил проекти вкъщи, ти може си направил сайта на баща ти, на съседката блога. Може си направил приложение за някаква в App Store. И това е опит. Нищо, че не е професионален. Някой казва, първо трябва да завърши висше образование, тогава търся работа. Да, преди 26 години беше така. Сега не е така. Който е завършил и не е работил, е голям проблем. Работа е част от образованието. Поне пак тук важи най-много, ако останете в България, учите в българските университети. Ако не работите докато учите, това е проблем. Ето, приемо, вашия колега, който учи в Пловдивски. Бачкаш ли? Според те правилно ли? Да. Според те проблем ли, ако някой не бачка? Ми... Или по-скоро, ти ако не имаш хора за твоята фирма, какъв ще вземеш? Човек, който е бачкал втори курс или човек, който е завършил четвърти курс и не е бачкал? Който е бачкал, който е бачкал. Добре. И аз бих не имал човека, който е бачкал. Ти спомена нещо за опита с работа. Също и случай с моите братовчета. Те са пълни отличници. В училище бяха професионална гимназия и по университета пълни отличници, обаче са такъв тип затворени характери, че просто не излезнаха да пробват работа. В един момент завършиха университета. С отличие. Да, с отличие, обаче никой не ги иска. Защо са им хора? Защото не са бачкави. Точно. Те имат. Защото могат на хартия. Те имат теорията, да, обаче просто. Нямат практика. Хартията не свършва работата. Където и да учите, бачкайте хора. Бачкайте, намерете начин да направите нещо реално. И сега ще кажат, ама ние нямаме опит, те не нещо. Така ли? Предизвикателство ви оправим. Пуснете обява в един фрилансърски сайт, че работите безплатно. И да видим дали няма се намерите. Да, да видим дали няма се намерите. Проект. А на баш ще намерите проект. Все някой ще ви даде работа. А
те всички са почнали оттам, никой не е имал пари. Ма не е нужно да работиш за парите, нали искаш да се учиш? Нали искаш, като отидеш да кандидатстваш за работа, искаш да имаш 2-3 проекта зад гърба си. И ще кажеш, а мен никой не ще имам, нали, проект, защото нямам опит. Ми добре, направи го безплатно. По цял свят хората го правят това, то се нарича стаж. Вие знаете ли, че в щатите хората се плащат, за да ги вземат на стаж? Даваш пари, за да може някоя да търпи на работа да се учиш от него. А тук стажанците с претенция искали да им се плаща, ама не може да им се плаща 500 лева, малко било. На стажант. Ако някой не може да си намери проект, напусни обява в един фрилансърски сайт. Сигурно ги знаете по-добре от мене. Десетки има и световни, разни като Одеск, те ги смениха му името сега. Като фриланс БГ и още 50 има такива. Пуснете, правя проекти без пари, разбирам прямо HTML, разбирам от видео. Разбирам от това. Все някой ще намери. Ще намери да ти даде нещо. И ако го направиш добре, повярвайте ми, хората не са чак толкова алчни. Ще ви дадат някой лев само, защото им е харесал. Защото първия проект ще го направите без пари, ама ако те ви харесват работа, нали ще искат още един проект да ви дадат. И ви тогава ще кажете, добре, харесва ли ти как работя? Да. Дай някой лев. Защото веднага ми казват, ама аз тук нямам стаж, затова не мога да почна работа, пък не мога да имам стаж, защото не съм почнал работа, къде да я натрупам стаж. Ето един от начините да излезете от затворения кръг. Друг от начините, просто пишете проекти. Кой от вас има GitHub акаунт? Кой от вас има нещо смислено вътре? Всеки неща. Трима. Ами, повярвайте ми, това е най-хубавото си ви. Един хубав GitHub акаунт с някакви проекти и с история. Как сте писали GitHub, да обясня за други. Да. Има, да, аз малко залитам към софтуерното. Значи има сайтове, където ви правите портфолио от ваши проекти. Ако имате такова нещо, ви имате стаж. Отиваш, аз мога да направя едно CV, вътре вам пиша, о, аз имам 8 години опит с ядрена физика, 12 години с артериална сърдечна хирургия и т.н. И те ще кажат, добре, хубаво, Наков, ти имаш 12 години опит, къде си работил? Ами, не съм работил. Какво си работил? Имаш опит с хирургия. Кои хора си оперирал? В коя болница? Ами, никъде. По същия начин звучи, ако някой от вас отиде и каже, аз съм много добър сайтаджия и имам 8 години работа с HTML. Те ще кажат, покажи ми последните са 36 проекта. Защото за 8 години, ако не си направил 36 проекта, значи не си го работя. Уеб проектите са малки, ще ме извинявате, но един сайт се прави за 2-3 седмици, кой е по-голям за месец. Нали? Кристалин и работи това всеки ден. Ти просто трябва да покажеш. За една седмица. И така. Те са 5 бутона. Другата забуда първокурсника. Университета е засмислен, безсмислен, трябва да научиш, защото трябва да работи. А не е точно така, има няколко смисъла в университета. Първата причина да не го напуснете, че това е лесен. Второ, че там ще имате познанства. Най-ценното, което аз лично съм намерил от университета, това са ми колегите. Това е безценно. Ти събираш с още 200 души випуск, които учат същото. Въпрос ще ли имаш от заре? Не, нещо друго. Значи, някой може някой път да ви иска диплома. Малко е вероятно. В съвременния свят става все по-малко вероятно. Освен ако няма да се по-малко. Ако искаш да отидеш да станеш учител в математическата гимназия в Ямбол, ще ти искат диплома. Това е положение. И що да не го вземеш като е лесно, хора? Това е лесно. Някой от вас имаше ли трудности да завърши, вие не сте завършили училище, окей. Okay. Някой от вас имаше ли трудности да завърши пети клас? Еми долу-горе същото и като влезете в СМИ на Софийски. За него имам представа, защото съм го завършил. То не е трудно. Просто не е трудно, изкарайте го. Никой не иска да имате 6. Една тройка се ще минете. Да, факт. Така че аз не съветвам да напускате университета и да останете без диплома. Въпреки, че не я ценя. Просто то е прекалено лесно. Ако аз мога за една седмица да науча примерно немски, ще си кажа ли, то е безсмислен, няма науча. Ако ми струва само една седмица, ще си го науча. Ей, не струва толкова, затова и не съм го научил. И така, къде да уча в България, зависи от това,
какъв искам да стана. Ако искам, пак да кажа, аз имам компетенция в IT специалности. Ако искам да стана софтуер инженер, програмист, дизайнер, IT специалист, кой инженер, мога да ви дам някакви съвети, които са си от моя опит. Софтуер инженер, най-добрият избор е софтуерния университет. Там се учи това, което фирмите търсят. Там се учи правилното нещо, по правилния начин. И се учи както трябва, с много практика. Ако искате да станете мрежар, може и да не е там място. Ако искате да станете учител по информатика, не е там място категорично. Ако искате да станете, примерно, да кажем някакъв друг, примерно дизайнер, не мога да кажа, че ние сме правилното място. Аз не знам дали да има в България правилно място за дизайнер, но, за жалост, няма. Но нали, да кажем, че в НАБО има такава специалност, слабичка. Митология, да. И в НЕГА също е много слабо. И така, за софтуерни инженери, софтуерния университет за това е създаден и точно това прави. Обучава наистина кадърно софтуер. Дизайнерство ли има софтуер? Не, дизайн няма. Аз това казах, че не... Ами, значи, виж, за дизайнер може да станеш на всякъде, по-добре да имаш добър IT бекграунд. От тази гледна точка съм го сложил. За веб дизайнер е добър. За веб, примерно, ориентиран, нали, там можеш да се научиш на фронтенд. И то доста на дълбоко ниво. Там се учат Angular-и, байдинги, HTML-и, бутстрапи, неща, които няма, не виждам къде други ще ги научиш сам на работа. Или някъде, ако има по случайност някакви спецкурсове. Ама спецкурсове, половин година да учиш само това, сравнено с 2 часа курс в МИ, не би го приравнил. Всяко нещо може да го научите извън университета. Така че аргументи от сорта, ама аз познавам един пич, дето е учил в технически, е много добър. Това не са аргументи, защото той не се е научил там. Аз съм добър в някакви неща, но не съм ги научил от ФМИ. По-скоро преподава в ФМИ, за да мога да пренеса от някакви неща, дето съм ги учил от друго място. Факт. Ага. Великата класация на НАТО. Да. Тая класация е направена по следните критерии. Учебен план и качество на учебното съдържание по отношение на професията софтуер инженер. Това не е за мрежари, това не е за дизайнери, това не е за лекари. Това е за софтуерни инженери, т.е. хора, които правят софтуерно инженерство. Тук колегите споменаха Вълчано. Да, такива като Вълчано са ни всичките преподаватели. Ни нямаме друго. Да, Вълчанов е с повече опит, признавам. Може би е по-добър от една от голяма част от нашите преподаватели, но Вълчанов го прави по 2 часа на седмица, а нашите го правят по 8 часа, по 10 часа на ден. Така. Качество на учебния процес. Ние пишем код по цял ден. Ние правим проекти. Това, което го правите една седмица, ние го правим постоянно, непрекъснато. Година и половина. Ако някой смята, че нещичко е научил тук, на тая академия, представете си, ако тя беше година и половина дълга, че може би щяхте да научите малко повече. Всеки ден писане и правене работа в екип. Това правим. Кариерно развитие. Колко университета подготвят за работа? Ама за това, което ти искат на работа. Отварят сайтовете за работа и казват, а, там търсят този RM систем. Дай да направим курс по това. Защото на нас софтуерните фирми ни плащат, за да преподаваме това, което на тях им трябва. Точно това, което на тях им трябва. Значи, при нас учебните материали не са лектора преподава, вие слушате и после правите домашни. При нас учебните материали са, ето сега ще направим игра, давам ти стъпките и ти почваш на твоя компютър да правиш игра, тя ти тръгва в ръцете на живо по време на учебния час и лектора обикаля и ти помага като закъсаш. Тоест обърнате процеса, не, вие слушате, а вие пишете и правите, а лектора помага. Така че мога да кажа, че познавам ги тия университети доста добре. Не мога да ви твърдя, че от 4-то до 8-то място са подредени абсолютно категорично правилно и не може да се спори. Със сигурност за първите две съм категорично сигурен, че са най-правилните места да учи за софтуер инженер. ФМИ на Софийския университет има най-силните студенти. По-силни са от софтуери. Няма какво да се лъжим, там отиват хората от олимпиадите. И това е причината там понякога да има по-четови хора, отколкото има при нас.
Просто хората от олимпиадите отиват там. Защото било престижно, защото нещо. Защото майка му така. Защото май... Да, по някакви други причини. Пак да кажа, това са по моите, по тези критерии, не знам дали са мои, предполагам, че някой от вас мога да ги препозная. Да. Класацията е променена от преди 3 дена. Има движение в университета. Има движение в развитие. Ребят, имаш ли още да нещо да поговориш или... Ами искат да ви разкажа някакви сравнения. Какво е в софтуни, дипломи, какво е в ФМИ, какви са таксите, какви са... Направил съм доста изследвания за тия неща. В НБУ колко струва, ако искате по минутка на слайд и ще ги минем. В софтуни учим това, което фирмите искат, с много практика, екипни работи и подобни. Таксата на година на семестър е 480 лева. За тия, които не учат на стипендия, най-добрите учат безплатно на стипендия. Прилични, силни преподаватели с практика са. Няма лош. Ако има лош, аз ще го изгоря. Гарантирано. Не мога да търпя лош преподавател или слаб. Не може да търпя да учим тъпотии. Защото фирмите казват, искаме да знаят това. Ние слушаме тях. Нямаме избор. И така, дипломата е, учите една година и половина при нас, след това доучвате в друг университет, който по принцип дава диплома и той ви е дал. Или с други думи, учите при нас, признавате ви изпитите в Варненски свободен университет и той ви издава такава диплома, това ви издава ФМИ на Софийски. Не мога да обясня по-кратко, но има толкова хубава диплома, колкото има в Софийски университет и в другите. Това е хубавото на ФМИ, ами там разрешават студенти, както вашия колега, да преподават. Там разрешават хора от индустрията да преподават и това е хубавата част, първо. Втората хубава в ФМИ на Софийски университет е, че не ви карат да присъствате и може да ходите само за изпити и всъщност да се развивате свободно. Което не е така в техническия, например. Нивото е високо, защото там отиват топ студенти. Това е също нещо готино и полезно. Но в български читави преподаватели, защото плащат добре на преподавателите и защото ги подбират. Скъпичко е. И има два вида студенти, аз съм преподавал там. Има пет човека, които стават и които наистина искат да научат и останалите не знаят за какво стават. Защото това ти ги е пратил. Което означава лоша среда, да? Мрежови технологии. В НБУ мрежови технологии най-силно. Мрежови технологии? Да. Те са там, ами виж, те са два факултета. Не два факултета, не знам, там са две катедри или нещо такова. Едни са казват мрежови технологии, другите са информатика и там компютърни науки. Компютърните науки в НБУ са по-слаби от това, от мрежовите технологии. Не би трябвало да е така, но е така. Така. Технологичните курсове са обзето по-малко, редят са там пак стандартните математики, тук там е излишни курсове, тук там е смислени курсове. В НБУ мога да обобща така, ако искаш да учиш, ще намериш начин. Докато в технически е по-трудно. Нали, има гадни места. ФМИ Пловдив са води от по-добрите, пак аз ако мога ги разделя на по-лоши и по-добри. Защо? Ами точно, защото има външни преподаватели, които наистина са читави. Евала, нали? За ръководството, такса съм ви извадил. Нивото като цяло в Пловдив е по-ниско от София, защото хората бягат. И това е за всички извън Софийски университети е така. Чисто като среда. Тоест, вашите колеги, ако учите ФМИ, са по-силни масата. Имат математики, там сега напослед пуснаха една специалност по-малко математики, не знам подробности, чух и хубави и лоши отзиви за нея, така че спорно ми е в главата. И един колега напусна там и дойде при нас, примерно. Нормално, винаги ще има такива. Варненски свободен са много гъвкави, от частните е така готин избор, защо? Ами те имат много малко студенти и много се стараят да ги обгрижат. В смисъл, ще направят индивидуални планове, разсрочване, изпити. Особено ако търсиш, нали, ако приемо работиш като програмист и не си там, защото ти се учи, а защото искаш диплома, много готино. Частните университети са по-добър вариант, защото няма да ти кажат, о, ни работим до 6, сега 6 без 15 върви си. Бургаския свободен, подобно нещо, но имат повече математика. Във Варненския свободен се е зачистил. Имат една или две математики, всичко на всичко за 4 години. Което не знам дали е хубаво. Според мен, ако искаш да ставаш програмист, не е лошо. Ако искаш да ставаш
много специален вид програмисти, например Game Developer, може ти трябва математика. Спорен въпрос. И така, една дума за ОБГ, не си заслужава парите. За софтуерно инженерство. За бизнес администрация, друга тема. Там силата са им бизнес специалностите и някои други. Компютърните специалности не са по-добри от FMI и Пловдив, според мене. Па кажа, това ми е лично мнение. Естествено, че може някъде да греша. Както един монтьор, ако го питате BMW-то ли е по-добро или Mercedes-а, ще ви кажа и неговото мнение, нали така? Това е моето мнение. Може да е грешно. Това е положението. Че не може да работите, няма да ви оставя да работите и освен това няма външни курсове. Тоест някой човек, примерно от някаква фирма, да дойде ти води Java. Е, няма такова нещо. Така е в техническия и затова не е добре. В техническия, както винаги има един-два преподавателя, деца чита и останалите, не ти ги препоръчвам. В ниските курсове не оставят да работите, спукват от домашни, от присъствия, от заверки и подобни неща и е трудничко, т.е. хем няма да научат, хем обаче няма да оставят време да се самонаучите. Еми, кофти комбинация. Може би единственият плюс е, че е една от нейните такси. Феодална система лично съм я пробвал, там ми искаха подкупи, не им дадох, изгониха на и т.н. с ректорска заповед на изгониха. Защото сме преподавали ASP.NET, там не трябвало и така. УНСС, знаете, специалности не възсъветвам. Все едно да отидете в Свищов или в лесотехнически или някъде, не възсъветвам. Само това мога да кажа. Чуват се и слухове за подкупи за такива работи, знаем ги тия неща. Не съм сложил още две унибит. Унибит поразчистиха част от математиките, пренесоха част от преподавателите от ФМИ и какво ви кажа, не от топ, не от най-слабите. Би го предпочел пред технически, но това се е мое мнение, пред технически София. Няколко думи за технически, Русе, Гаврово и подобни. Сега ще кажете Наков хейти техническия. Не, техническия е прекрасен за други специалности, за машиностроене, за разни, за такива, които не са програмирани. За инженерни някакви специалности. Няма къде добре. Не, че са добри, но там може да е окей. Okay. В Габрово, примерно, там правят машинни инженери, стругари, такива неща. Но не е програмиране. Бягайте далеч от технически Габрово, ако искате да програмира. Не е място. И така, две-три думи имаш въпрос, че? Места като Хак България не са включени, защото нямат възможност, не спадат в класацията университети. Те правят курсове по няколко месеца и нямаш възможност да влезеш там вместо русинския. Тоест, в софту ни можеш да дойдеш, да учиш при нас, да продължиш още година в партньор и да вземеш бакалавър. В другите академии ги наричам аз, не можеш. Класация на академиите за момента не мога да правя. Освен суперлятната академия. Освен да, суперлятната академия. Така че те са категорията академия, иначе ти е много релевантен въпрос, защото ако аз трябва да избирам между Хак България или примерно Софта Кати или някоя други от академиите, Телерик и Русенския университет, ще избера някоя от академията. Гарантирано обещавам. Там също ще станеш програмист, но просто не е за тази класация. Университетите в чужбина, всъщност софт уния е ОД. Сега аз искам малко да избягам от това, нали. Да ви рекламирам колко сме добри. Няма нужда. Ще си замълча. Достатъчно студенти завършка, по 1000 нови студента имаме на месец. Те си говорят, хората няма нужда, ние се хвалим. Исках по-скоро да направим някакъв преглед, сравнение и такива неща, за да ви е по-полезно на вас. И затова ще ви кажа няколко думи в чужбина. С две думи, ако учите в чужбина, изберете елитен университет. Изберете нещо, което е топ. Всичко друго означава все едно да отидеш в филиала, в Public Uni, на Търновския университет. Който го закриха, защото бил незаконен. Да, между другото. Ето една от класациите. Само да кажа, че има много класации.
английската асоциация на сайентистите има класация, не знам си кой друг има класация, съюза на образователните институции в Ирландия и той има класация, класации много, но долу горе се знае. По една от класациите, която аз намерих, MIT е на първо място, говорим по отношение компютър науки и информационни технологии, т.е. вашия сектор, IT сектора, Станфорд са водени второ, Оксфорд, виждате обзето университети от US и OK, гледат се топ 20, има някакви от Хонг Конг, от Китай и общо взето от България в топ 200-300 няма. Нормално. Софийския на 700. На място 700 бил Софийския, не съм гледал това. Браво, все пак е в топ 1000. Та, в тия места отидете. Сега дали, винаги може са спори, нали, кой е втори, кой е трети. Той има и ниши. Примерно брат ми учеше в Бъркли, който беше номер едно в сферата на машинно самообучение, изкуство, интелект и такива неща. Примерно в графиката може да не е Бъркли, да е някой от другите. При ММИТ работят с NVIDIA и правят там новите видеокарти. Там правят ресърча върху цялото нещо. Така че това е глобалната класация. Една от класациите има много. Даже аз много се учих, че ММИТ го бяха сложили на първо място преди Харвард. По въобще general. Тук включваме и адвокати, и бизнесмени, и физика, и какво ли не. Пак са основно от UK и в US. Може да ги си ги намерите. Но отново мисълта ми е, ако ходите в чужбина, задайте си въпроса, защо отивам там, какво повече ще получа там, отколкото тук. И наистина ли отивам на хубаво място или отивам в трето дивизионен университет в селото Харман, Ван, Штрасе, в Австрия. Пример. Или... Значи, долнопробни третодивизионни университети има много. Където и да учите, мислете как ще се развивате като студенти, като софтуерни инженери или като там IT специалисти, с каквото я се занимавате. Едно от важните неща е да започнете или работа, или нещо, което са проекти и пак е работа. За да почнете работа ще ви трябва опит. Трябва ви портфолио. Трябва да сте правили нещо, хора. Това е. Първи вариант. Университета ви го дава. Примерно в софтуни имате 20 практически проекти. 20 пъти ще ви дадем да направите по 1000 реда код. Между 1000 и 10. И ще имате портфолио. Вие не можете да завършите софтуни и да нямате портфолио. Вие ще сте правили игра, вие ще сте правили проект с база данни, ще сте правили веб проект, ще сте правили веб сервис и още други неща. Пример ви давам само. Това са брои за опит. Може да сте го правили без да сте учили при нас. Може да сте учили в FMI, пак да сте правили проект. Там също се правят проекти. Аз в FMI бях правил 3-4 проекта с мисли. Има. Бяха накарали да пишем игра на C++, бяха накарали да пишем невронна мрежа в единия курс и смислени неща. Това е част от вашето CV и портфолио. Или почнете работа първи, втори, трети курс най-късно, или ползвайте времето си, за да работите без да сте на трудов договор. Тоест ви може пак да работите нещо, без да имате договорни взаимоотношения с някаква фирма. Ви в момента работите. В момента сте дошли на академия, ви какво правите? Цъкате по цял ден във Facebook или правите проект. Това е един от вашите проекти, във вашите си в момента. Това също е работа. Натрупайте работа. Това е вашето развитие. Защото в това общество от вас се иска можене. Трябва да можете. Как го можете? Ами като си го правил, ще можеш. Ако някой от вас е пържил яйца, може да твърди, че може, нали? Не. Окей. Ако си го правил 26 пъти, най-вероятно можеш. Ученето е важно, но работа е тя важна. Трябва да ги съчетавате. Това е моето мнение. Ако не вярвате, вярвайте на някой друг. Ще завърша с това. От кой взимаме съвети? Много често хората взимат съвети от родителите си, взимат съвети от даскалите си, взимат съвети от съседката и от някакви хора. От Наков. А, например, от Наков. Да. Задайте си въпроса, аз какъв искам да стана? И какво би казал един човек, на къвто искам да приличам? Аз ако искам да стана футболист, няма да вземам съвети от майка ми. Тя не знае футбол, тя не знае правилата на футбола. Няма да взема съвети от учителката ми по химия. Ще взема съвети от треньора на някой успял футболен отбор, например. Окей ли сте с това?
А тогава защо слушате родителите си? На тема къде да уча? Или не го правите? Не го правите, ево, осъзнати хора. Хубаво, много хора го правят. При мен постоянно идват някакви хора и викам, що идваш тук? Е, що? Защото учих една година в техническия и няма да стане там работа. Искам да взема, за мен, да се науча програмиране на бачка. Викам, що оти там? Е, ми тя учителката ми от гимназията те каза. Ама той баща ми те има накара. Хора, като баща си ли искате да бъдете? Ако той е успял, девелопър, супер, слушайте го. Той ще даде най-хубия съвет. Ако той обаче е продавач магазин за дрехи, ми, и ви искате да станете IT експерт, ми не го слушайте. На мен баща ми беше художник и скулптор. Изобщо не съм го слушал. По никакъв начин. Защото аз не искам да стана такъв. Ако искам да стана скулптор, имаше какво да науча от него. Той ме учил да дявам, аз мога да държа дето. Някои хора не знаят какво означава този инструмент. Но не ми е помогнал. Така че, взимайте съвети от хора, на които искате да приличате. Взимайте съвети от успели хора. Ако искате да бъдете като мене, може да вземете съвети от мене. Не е нужно да ми вярвате. Може да не искате да бъдете като мене, или може да не... да имате други хора, на които искате да приличате повече. Моя искате да приличате на Бил Гейтс, не е завършил университет. И Стив Джобс, май той. И така, и те са му дали там. Аз вече станах и доцент. Да поздравим доцента! Въпроси? Добре, ако няма въпроси, благодаря, че няма. Аз съм тук още два дни, така че може неформално да си говорим на всяка теми. И да пиете бира дори. Надявам се... Сега, капвате и после бира, че са тук, за да ме... Надявам се, не ви прозвучало много рекламно или някакво друго. Ми не остана много време за всичко. Е, класацията! Официалната! Това си е моята класация, на първо място съм се сложил. И защото има още повече, да. Я чай спрем записа.